всички най-добра, дето са всички най-обичан. Научи ме как да те наричам, научи ме как да те избера най-хубавото, най-чудесно име и да ти го казвам, научи ме. Че за тебе думи не намирам, а сърцето ми далеч подбирам. Мамо, скъпа моя мила мамо. Мамо, твоите очи ще греят като две звездички, две очички. Те за мен са всичко. Аз обичам мама, съм обича най-голяма. Тя ме е родила, тя ме е кормила. Песни ми е пяла, тя ми е люляла. А света е едничка, тя е най-добричка. Тя като помага. Вече съм голяма, вода ми стомана. Тя е уморена, нека се почива. Да ми се има, ще го прима. А ти има китка в света, ще побере цяла плета. Клоните зелени светя, песнички те навци по водата. Ако има китка, такава китка, като има, бих ти подарила моя мила майчица любима. Имате една мама, имате ден щастлив. Тя се радуша ми дарява, тя ми прави свет щастлив. Ако има ласка на света. Честит!